Готов ли си да избереш сега коя е първата книга, която ще чета през 2026 година? Аз имам един списък от книги. Нека да ги разгледаме заедно. Аз знам коя съм предвидила да чета следващата, но да видим ти какво мислиш. Значи първата книга е, нека да ги покажем на камерата, Непокорните от Емилия Харт. Казват, че е много странна тази книга. Исторически. Следващата е книга за плажа от Емили Хенри. Аз много харесвам Емили Хенри, особено смешна история. След нея ми стана любима тук. Защо? Романтична. Наследницата на Рейчел Хокинс ли беше? Да, това е трилър. Имам две книги от авторката, още нищо не съм чела. Другата е Вилата, тази е новата. Айде оставяме на страна. Смърт в Марло на Робърт Орго. Това е втора част на Криминален клуб Марло. Това е една уютна крънка с 70 годишни баби, които разследват убийства. По-добре да си плетат прежде това. Те това правят. Следващата книга е Тайната на тайните на Dan Brown, естествено. Шеста част от поредицата за Робърт Ландън. Много любима моя поредица. Добре. И тя е претендент за първото място. И накрая имаме Алхимизиране на Сенди Ню. За нея няма какво да обяснявам. И може би на теб мога да обясня нещо. Това е било фенфикшън по Хари Потър. И е бил свален над няколко милиона пъти и авторката го пренаписва с други герои и друг магически свят, за да може да го изпете летално. И общо взето всички... За да няма проблеми с правата. Да, и общо взето всички вярват на тази книга. Но е доста солидна, 1200 страници отгоре, кои са претендентите за начало на 2026. Dan Brown, Наследницата и Алхимизиране. Значи ти си фен на по-тежката литература, очевидно и на трилърите. Аз останах Алхимизиране и Dan Brown. Dan Brown? Добре. Dan Brown, Тайната на тайните ще стане първата книга, която ще чета през 2026 година. Чао!